Добро утро! Добро утро! Утрото е нежно, прекрасно, чудесно. И за да се чувстваме в радост и хармония, всяко утро избирам доброто, любовта, радостта, мира, щастието, успеха и най-доброто настроение и благословението да бъде радостна, щастлива и да се радвам на това, че се събуди и че живота е прекрасен. Зависи как и по какъв начин погледнеш всичко, което се случва около теб, защото когато се настроиш, че всичко се случва лесно, спокойно и безпроблемно, ще бъде така. Утра светла и прекрасна е, утра светла и прекрасна е. И да не знаеш думите, запей, да наникай. Покажи на твоята щитовидна жлеза, че можеш да се изразяваш с лекота за един вълшебен ден от мен, Литворец. Нека денят ти бъде благословен.